трудностите. Така че не можем да поставим под съмнение факта, че за момента е записана с 3 уреда за европейското първенство. Да, това ще бъде така, може би ще получим отговор на тази въпросителна след края на състезанието днес, тъй като госпожа Раева каза преди седмица по време на отборното, че ще се реши след държавно първенство елит, как ще бъдат разпределени представителките ни за европейския шампионат. Така че виждаме и Стиляна, и Ева, и Боряна в вид контролно състезание. Това е Емилия Обретенова от клуб Иляна.